Добре. Така. Значи, HTTPD Apache.org е най-важният сайт за вас. Аз това, което се опитам да направим днеска, е да разгледаме как се чете документацията на Apache, да билднем един Apache, да видим какви настройки може да направим, да разберем защо трябва да билдваме от source Apache и след това да си подкараме реално веб-сървър. Така, първо гледаме сайта. Даунлоудването, щракте си на даунлоуд. Другото е тук, е така, ще видите Stable Release. Ако ви трябва, много важно да забележите, че и тук е така, имате различни мирари, откъдето може да си го свалите. В момента Apache сайта сам детектва какво му е най-близкия мира, а от това е така, имате complete list на мирарите. Защо това ви е важно? Ами ако вие се намирате в България, не, българския мирър е много удобно нещо. Обаче ако се намирате в България, сървъра, на който искате да го инсталирате, съответното нещо се намира в Индия, съм сигурен, че ще бъде в пъти по-добре да се опитате да си свалите Apache от Индия, а не от България. Абсолютно същия казус, особено важи за места, където интернетът е доста скъп, примерно Южна Африка, на някакви по-така затънтени места, където наистина интернетът е мега скъп. Така, избирате си мирара. Освен това, нека да разгледаме какво има тук, в тази директорика. Така, other files. Така, тук имате последната версия на Apache и имате допълнително няколко други mod FTP, mod FCGID. Ще разберем за какво са ни тия неща след малко. Тук имате готови бинарки. Тия бинарки са билднати за Windows и за Network, да можете директно да си свалите байнерите, а не да ги компилирате под Windows. Не, ще трябва да свалите бая неща, за да могат да компилирате един Apache сам. Не, повечето Windows юзери се свикне, свалят едно екзе, щракат и то работи. Така. Освен това, имате и още нещо, което трябва да разгледаме и това е Apache Portable Runtime. Това е отделен проект на Apache. Идеята е, че самия Apache Web Server дава някакви много core функционалности, които могат да бъдат използвани от друг софтуер и в един момент от времето, не мога да ви кажа кога точно, решиха да извадят тези core функционалности от Apache Web Server на отделна библиотека. И сега имаме няколко неща. Имаме Apache Portable Runtime, Apache Portable Runtime Utility-та, т.е. освен библиотеката за ползването на тази библиотека има някакви utils. И имате след това това iConvert, никой не съм го виждал, най-вероятно част от utila в повечето пакети. Така, защо ви трябва това нещо? Ами защото ще направим сега един билд. И тук е така. Сваляме си. Ето, свалили сме си Apache. XFJ на HTTP2. Така. Какво? Вътре не го слагам, защото когато имате повече файлчета, това само ви натоварва терминал. Когато се намира сървъра ви в Южна Африка, ние не искате да ви се бави терминала и разархивирането да се бави, само защото още чакате да ви се изпише на екрана кои файлове са били разархивирани. Така, влизаме в HTTP директорика. Трябва да му кажем просто configure, просто без нищо, само configure. Сега ще го оставим това, тук ще избълва супер много неща и ще се щупи, да? Това тук ли имаш предвид? Да. Значи, по принцип, ако си късметлия, твоя таб автоматично разпознава базирано на последното разширение на файла, което може да бъде някой от тези тук изброените, разпознава, че това му трябва, не, че това е BZIP архив, че това е GZIP архив, не, че това е HIGZ архив. Съответно, знае коя програма да използва за архивиране. Като ви говорих за Tara, ви казах, че той основно е да пакетира файловете, но той не ги архивира. Базирано на това какво е разширението,
всичките данни се пайпват през съответния архиватор за архиватор. GZIP, BZIP и HIGZET. Така, тарга за най-добро integrity, най-малко компресия. Тарба за добра компресия, но по-малко integrity. HIGZET, най-добра компресия, най-малко integrity. Да, в зависимост от нуждите, примерно Linux kernel се дистрибутира вече в HIGZET. Така, продължаваме нататък. Значи, разархивирали сме си съответното нещо, сме му дали конфигура и тия неща. Сега тук, като му давахме конфигур, то каза, няма проблеми, ще ти го конфигурирам. Пускаме един make-j4, тук е така. Набързо да почне да билдва. И това би трябвало да се щупи. А не, няма да се щупи, защото не сложихме модулите. Окей, извинявам се. Така. Пак сме в същата директорика. Само че аз ще отворя тук от build httpd mama build. Нека да кажем, че ще се настроим така нашия Apache. Prefix в user local Apache 2.4. Какво значи това нещо? Какво? Отидат бинарките и библиотеките. Да, къде ще отидат бинарките и библиотеките. Това след мъничко ще го разберете какво е. PE е за Position Independent Executables. Това е за да enablenем shared модулите. Реално в по-новите версии, в това 2.4, ако му дадете enable mods, shared, most, all или каквото и да е, което да включва дори един dynamic модул, задължително това ще се включи. Аз по навик си го включвам, защото билдвам Apache от много време. Тъй като не съм сигурен Most какво включва, включвам HTTP2, защото искам HTTP2 и искам да правя прокси за HTTP2 протокола. След това, ако всичко е било наред, пускам билд. Така, тук билда мина. Нека да изпълним, ето е това конфигуре. Тук е така сега. Хоп. Така, конфигурето ни се щупи и каза, абе, тук нямам апара библиотека в srclib. Какво трябва да направим? Evestirial srclib. Така, откъде съм го научил това нещо сега? Не, де ще го покажа. Опитно беше. Първо, знам какво е апара. Затова ви казах и на вас, че имаме Apache Portable Runtime. Не, така. И вие вече знаете какво е апара. След това чета грешките, то казва srclib, нямаме еди кво си. Добре, отиваме на srclib. Наистина, тук нямаме нищо, освен някакви make-файлове. Я да разархираме тук апарато. Хоп. Вече имаме някаква апара. Няма да пуснем пак конфигурето. Не ще. Някакви предположения защо? А какво може да направим, за да почне да го разпознава? Добре. Близо си, но не баш. Казва се следния. Значи, сигурен съм, че някъде го пише това нещо с документацията, просто никога не съм намирал времето да се разтърся в документацията, за да разбера защо е така. Но казва се следния. То търси апара библиотеката. Сорса на апара библиотеката. Обаче нашия сорс тук е с версията си. Ако направим следното нещо, едно симлинкче направихме тук, за да имаме апара директорика реално. И мина нататък. Така след малко някъде ще умре и ще каже, че апара util го няма. И за да не стигаме до това нещо, трябва да си разархивираме в srclib апара util. Апара util. Готови сме. Сега тук трябва да направим същия трик като с апарато. Апара util и апара util.
Така, сега вече имаме Apple IQ, нещата ще се билднат. Преди да почнем нататък, нека вече да разгледаме configure-help-less. Искаме да разгледаме какви опции ни дава Apache при билд. Така, сега. Ето е тия две неща. Са дефолтни, на повечето софтуер ги имате винаги. Така че тези ще ги скипна. Обясних ви вече за binary, system admin binary, sysconfig, libexec и така нататък. Тези неща просто забележете, че те са в префикса спрямо едиквоси. Така, да прегледаме другите optional features. Тия тук Enable Disable Feature са също стандартни опции на конфигура на AutoConf, така че ги имате, зависимо ако знаете какъв фичър можете да енейбълвате или дизейбълвате. Така, сега лейаута тук да обясня специално за Apache и за други софтуери. Лейаута е реално директори структурата ви каква ще бъде, като дадете някакъв префикс. Тук съм дал User Local Apache 24 префикс. В тази директория дали ще се създаде etc, conf.d, var или каквато и да е друга директория, зависи от този layout, по който вие искате да бъде конфигнат вашия source. Може да не го ползвате layout-а, може да ползвате директно отгоре отделните опции, които са тук да си специфицирате sysconfig, dir и така нататък, datadir, тези неща по-отделно, или да се направите някакъв лейаут, който да инклуднете тук. Много рядко се ползва лейаута. Така, да. Рядко се ползва това. Защото обикновено на тези трябва само една директорика или две, примерно логовете или и конфигурацията си преместиш някъде другаде. Така, D-Trace нямаме под Linux. Това е BSD Solaris метод за трейсване, така че това го изключваме. Maintainer mod, това просто essentially включва колкото се може повече дебъгинг, когато вие билдвате, с идеята вие, когато тествате пакета, да разберете какви проблеми има и ако има някакви изобщо проблеми. Така. Debugger mod, в общи линии, идеята тук е да можете да имате всичкия дебъгинг и реално, както виждате, ви изключва и някои от оптимизациите с цел. Тук, когато оптимизирате някакъв код, представете си следното нещо, имате някакво fault циклче, което по принцип трябва да се изпълни, обаче в него има едно условие, да кажем не fault, е някакъв while, едно условие, което го кара да може да се изпълни само веднъж. И компайлера е видял, че той реално винаги ще се изпълни само един път то while. То while изчезва и се замества с един if. И това се случва по време на компилирането. Такива оптимизации има много и с компилаторите. И за да не ви изчезват някакви такива парчета код, когато дебъгвате, е хубаво не да виждате целият код. Затова трябва да ги изключвате. Затова имате debugger mode. Position Independent Executable, идеята тук е, че вие реално навсякъде трябва, където имате възможност да билдвате Position Independent Executable, да имате такъв. Защо? Защото иначе може и да не може да ви се стартира апликейшена. Когато то е с Shared Libraries, линкера няма да може да го стартира на машина, която не поддържа, като е компилиран да е статик, пък реално му трябва да е Position Independent. Така, сега, Apache има супер много модули, но идва дефолтно с едно малко количество 30-40 модула. Т.е. за Apache имате, да кажем, пряка на 300-400 модула в Apache Library-то и може да си свалите различни неща. Но това, с което идва by default, са тези, които са описани и тук е така, които са доста, както виждате. Имате вариант да опишете тези модули, които вие искате и тук, като, както виждате, това е Space Separated List. Какво означава това нещо? Ако искаме да сложим два модула, то трябва да сложим и тук така. Да, нека да си го изкопираме този файл.
да кажем, че искаме HTTP 2 модула и искаме още един модул, да кажем Rewrite модула. Ето така се описват, Space Separated, и добавяте всеки един модул, който ви трябва. Важната част тук е да си изпишете всичките модули. Тъпото в тази ситуация е, че ако искате да имате 30-40 модула, тоя ред става дълъг. Много досадно дълъг. И трябва да си опишете всички модули. И тъй като това нещо прекалено много хора са го повтаряли многократно, се появиха магическите думички тук. Всички, почти всички, няколко, никакви. И това видео е дори за тези, които са експериментални, и те да се включат. Така. Сега важното тук е, че тези модули тук с Enable Modules, вие ги билдвате статично, т.е. когато се билдне накрая HTTPD байнерито, което ви е Apache Web Server, всички актуал код ще ви бъде в това байнери. Ами ако на вас не ви трябват всичките модули през цялото време, или ако вие билдвате един Apache Web Server, обаче искате да го сложите на машина, която ви е Load Balancer Proxy, на машина, която ви е Web Server, на нея, който ще сервизира реално Dynamic Content, или на друг тип сървър, имате три различни конфигурации на Web Server, не е нужно да имате целият този код във всичките три сървъра. Това, което може да направите, е да билднете някои от тези модули като shared модули. Каква е разликата? Ами кода вече е shared библиотека, която се зарежда от Apache, в зависимост от това дали вие сте конфигурирали този модул да се зарежда. Което е много готино, защото вие оставяте реално една кукичка, на която да се закачи модула и забравяте за това нещо. Това. Така. Нататък. Ако сте заредили някакви модули като Shared, обаче ви трябва някакви все пак за... някакви знаете, че ги ползвате навсякъде в тия три сетъпа. Искате те да бъдат built-in вътре в байнерито, за да не се занимавате по някаква причина да ги лодвате допълнително. Можете тях да ги опишете в statically compiled модулите. Аз лично препоръчвам повечето ви, ако не всички модули, да са ви Shared. Защо? Представете си следния казус. Пъкре библиотеката, това е Perl на Regular Expressions библиотеката, има някакъв експлойт, излязва нова версия и вие искате да ребилднете веб сървъра с новата библиотека. Ако всичко ви е статично билднато вътре в веб сървъра, трябва да ребилднете целият веб сървър. Ако само един модул ползва това нещо, да кажем това е Motorite, вие, ако той ви е динамичен модул, shared модул, вие можете да ребилднете само този модул, да копирате файлчето по всичките си машини и да релоднете веб сървъра, без да го рестартирате реално даже, и ще бъде зареден новия модул на следващата инициализация, което е много приятно така. Друг подобен казус ви е примерно OpenSSL библиотеката. Тъй като имате няколко модула, които използват OpenSSL, ако трябва да смените OpenSSL или ребилдвате целият веб сървър и се надявате всичко да работи след това, или ребилдвате само модула, ако сте си направили SSL-а, MotSSL на модул. Има случаи, в които само заради някаква малка промяна в Apache трябва да ребилднете целият веб сървър. Ако всичките ви модули са наистина shared модули, няма да имате това проблем, ще може да ребилднете само... Ето е това отделно парченце код, за което имаме програмка и ще погледнем тази програмка след малко. Така, да. Зависи. Имаш няколко начина да релоднеш. Едното ви е Seek User 1, с което казваш gracefully на Apache, той да си убие всички work грешка, той не ги убива. Да си релодна конфигурацията, да стартира нови workers или нови процеси, в зависимост от това как е настроен, както ви обяснях предния път, при fork, worker, poll. И вие, Apache ви, реално стартира новите тредове или
процеси с новата конфигурация, изчаква старите да си довършат конекциите, да си обработят конекциите и след това нови конекции отиват само към новите ви процеси. Това е gracefully. Имате възможност да му кажете да си reopen не само log файловете, ако това е релевантно във вашата ситуация, и имате възможност да го рестартирате на цяло. При рестартирането на цяло проблема е, че когато имате доста голяма конфигурация, не едно 10 на 20 000 реда файл, това нещо отнема супер много време да се зареди. Ако рестартирате по-често заради configuration changes, изведнъж това ви генерира доста голям downtime. Ако не искате downtime, искате да можете по-отделно само тия неща да ги реводните, където shared модулите ви решават този проблем. Много рядко в Apache Web Server, в Core Web Server е имало security проблеми последните години. И в началото от нея, ако гледаме едно версията, да, там имаше доста проблеми. Но сега основно проблемите са в кода на някои от модулите, което улеснява цялата работа, защото само един модул трябва да ребилднеш. Така, ако вие сте на RPM и трябва да апгрейдните Apache, ами моите съболезнования, но в повече случаи вие ще трябва да рестартирате Apache Web Server. RPM или DEP пакетите могат да ви питат, не, грешка, RPM пакетите реално гледат никога да не рестартират сервиса, вие трябва, не, те се инсталират в ачетата и вие след това ръчно трябва да го направите. От Debian Ubuntu обикновено ви пита, искаш ли сега да рестартираш сервиса с цел, не, да знаете, не, и вие да сте in control на това нещо. Така, сега ще разгледаме самия билд, какво ще направим по него. И най-долу искам няколко неща да отбележа. Compiler, compiler flags, linker флаговете, библиотеки, които искате да бъдат заредени. Това са параметрите на компайлера, дали ще използвате GCC, ECC и така нататък, независимо с какъв компайлер имате. Повечето хора ползват GCC, но вие може да сте решили да ползвате CLang LLVM. Така че никой не може да ви спре тук, пробвате се, опитвате и каквото стане такова. Linker флаговете, обикновено казвате коя е директорията, в която се намират допълнителните библиотеки, с които работите. Защо това е важно? Ами, има няколко ситуации, когато имате нужда да ребилднете Apache от source. Вариант 1, вашата дистрибуция не предлага RPM или Debian пакет, който да е latest версия на Apache, пък вие искате latest версия на Apache и си го билдвате от source. Това вече е много малко вероятно да се случи. Не, почти не се случва, поради простата причина, че за всяка една дистрибуция се намира някой да поддържа latest версия и да ребилдва пакети постоянно. От друга страна обаче, може да имате следния казус. Тя може да е с latest версия на Apache, обаче се линква към текущите версии на библиотеките, с които работи дистрибуцията. Тип libpcre, OpenSSL, подобни неща. И вие, ако искате да използвате къстъм версия на OpenSSL, по-нова версия на OpenSSL, по-нова версия на pcre, можете да си свалите тези къстъм версии на libpcre, на OpenSSL, да си ги инсталирате в user local OpenSSL, user local pcre, и след това да му кажете на Apache, ето къде така сега, използвай новия ми OpenSSL, използвай новия ми pcre. В една такава ситуация единственият начин да го направите това нещо е ръчно да си го ребилдните. И последното нещо, за което най-рядко се случва някой да си прекомпилира от source пакета, е да си прекомпилирате пакета за вашата архитектура, т.е. за вашия процесор, така че да вкарате възможно най-много оптимизации. Ако вземете distribution package, то е билднат за generic x86-64 битов процесор, примерно. Обаче вашия процесор може да има повече от функционалностите на 64-битовите архитектури в момента и примерно да можете да изкарате почти двойно перформанса на повечето от операциите, които прави. И единственият начин да го изкарате това перформанс е да си ребилднете пакета на Apache от source. Съответно, фащате configure, make, make install. Сега за Configure пак ви казвам, че е хубаво да си направите някакво файлче, в което си записвате каква е вашата конфигурация.
с която сте си билднали Apache Web Server. Или който да ви е там сервис, който ще билдвате. Така, сега тук искам да разгледаме, имаше ето Pcre, къде се намира Pcre-то ни. SSL. SSL бе. Така, OpenSSL Installation пътин. Сега тук има някакви неща, като пример NGHTTP2, Johnson библиотеки или пък Curl, по-нова версия на Curl библиотеката. Ако искате тези неща, пак вие казвате къде е инсталирана самата библиотека. Важното нещо, когато си инсталирате външни библиотеки, е да ги инсталирате заедно с include директорията. Т.е. не ви трябва само байнерите на библиотеките, а ви трябват и include файловете, за да може да билдните нещо с тая библиотека. Не, да... Защо? Защото в include файловете на новата библиотека, примерно, има нова дефиниция на тази функция, има нова функция, не, има някакви нови неща, които в старите include файлове ги няма. И въпреки, че новата ви библиотека ги има тия неща, вие при билд, когато реално компилирате софтуера, не знаете, не, че трябва да... че имате подобни функции и то ще ви се оплаче и ще ви напсува. Така, NPM е тук е така. Това е нещо, което вие трябва да си изберете, т.е. Как ще ви, ще ви бъдат стартирани процесите. Event, Worker, Prefork и Windows. Така, да кажем, че избираме Prefork. Повечето дистрибуции билдват с Event или Worker техния Apache, което означава, че имаме онлайн нещо, което ви е като security проблем, за което си говорихме миналия път, и това е, че всички модули се изпълняват в контекста на main процеса ви, и когато изпълнявате външен application, т.е. някаква CGI-ка, реално тя работи в контекста на вашия процес. И тъй като това тук с тредове, event и worker, реално може атака срещу един модул да ви полютне memory space на абсолютно целия веб сервер. Така, тук някъде билдвахме нещо си. Това със сърца Либа, се опитайте да го запомните, защото мисля да го включа като въпрос на контролните. Защото е трики. И трябва да се сети човек. Примерно ще ви покажа грешката, която се показва от конфигур, и вие да ми кажете какво трябва да се направи. Какво? Да. Хубаво. Сега, ето, мина ни конфигурът на Successfully. Сега се билдва. Как знам, че е минал конфигур? Тия линии, където виждате, са от компилирането, GCC-то. Докато допреди малко бяха повече в лявата част на екрана, които са повече от... повече от конфигура. Сега тук видях някаква грешка и затова пуснах Make отново, защото изгърмя. Исках да видя защо изгърмя. Тук гръмна за нещо. Оп, ето е тук е така. LDAP SSL. Защо бъде... билдваш такива глупости. Тъй като вече веднъж го билднах, а пък след това му промених конфигура, а пък не го клинах, е напълно възможно нещо от двата билда да се е омазало. Така, ще го изчакаме. Това докато върви, нека да разгледаме малко документацийка. Значи на сайта имате Downloaded, и тук е така, и опс, грешка, Download бутончето. Следващото важно бутонче ни е документацията. Всеки път, когато мигрирате от една версия на друга версия на Apache, искате ли да сменя това да е на бял фон, за да го виждате по-добре?
Добре, така изглежда по принцип документацията. Ще зумнем мъничко. Така. Когато излиза нова версия, първо имате какви са новите фичери и второ имате някакви, когато има major changes, имате upgrading от едното към другото. Тоест, разглеждайте тия страници, когато трябва да апгрейдните, защото наистина пише всички важни неща, които трябва да разгледате. Като, например, и тук е така. Така е била конфигурацията, която трябва да използвате в Apache 2.4. На мястото на тия два реда трябва да използвате този. Подобна ситуация е така. Тези неща са важни, защото това тук е deprecated, докато това е работещата конфигурация. И вие трябва да ги знаете, когато апгрейдвате, и то си пише вече за какво става на въпрос. Така, ако имате някакви проблеми с компилирането и инсталацията, и тук е така влизате. Най-често обаче на вас ще ви трябва да разберете определени опции. И тези определени опции ги имате в модулите. Тук са разделени модулите ви на core функционалност и всичко надолу. Тези модули, които са описани тук, са тези, които имате в архива с 2.4 Apache. Тоест нямате документацията на всички възможни модули тук, а имате само на тези, които са специфично шипвани с сорса, който свалихме. Така, от дясната страна е тук. Имате разделение на страничката, какво има на тази страница. Имате core фичери, други модули, NPM-и и quick reference. Нека да разгледаме quick reference. Тук имате всичките опции от всичките модули на събрани на едно място. И ако аз реша да потърся примерно rewrite map, ето ми го е тук, е така, мога да отида директно на настройките за rewrite map. Тоест, да кажем, че взимате, ето е тази директива Rewrite Map. Ето е така, виждате това нещо в конфигурационния си файл някъде. Някой ви дава един конфигурационен файл. Вие виждате това нещо, първата част е тази директива. Не знаете от кой модул е. Тук от Rewrite Map е лесно, защото Rewrite, Mod Rewrite. Но може да излезе нещо, което да ви излиза, примерно Add Language. Къде подявалите е това Add Language? Кой модул ви експортва тая променлива, тая директива? Първо това е нещо, което много малко се ползва. Обаче вие не знаете в кой модул е това нещо. И сега в кой модул го намираме? Това в мод MIME. Ето къде е така. Отгоре пише, че това е мод MIME. Ето ни го и тук е така. Пише, че това е мод MIME. И имате Add Language. Така можете лесно, като избирате, като штракнете на quick reference, да се оправите с конфигурационния файл, който са ви дали. Apache беше първия сервис, който сериозно съм конфигурирал и администрирал под Linux. И наистина, ето и това quick reference ми отвори очите за доста неща. Тоест, този начин как е на структурата на документацията е много як. Като штракнете на един модул, е тук отдясно са всички директиви, които този модул по някакъв начин експортва. И вие може да си цъкнете на всяко едно нещо, примерно на limit, ето къде е така, и за всяка една директива конфигурацията, документацията описва няколко неща. Първо един кратък description, да разберете горе-долу за какво се ползва това нещо. После имате синопсис на самата команда, т.е. какво ще се случи тук, къде може да бъде използвано това нещо. Чакайте да избера нещо друго, което може да се използва на повече места. Да. Контекста в конфигурационния ви файл, къде може да се използва? В конфигурационния файл, самия той, в виртуалния хост, в директория, под директория след малко ще видите какво имам предвид, и в htaccess файл. И за него ще обясня след мъничко. Казва ви с какво се изисква като привилегии в съответната конфигурация, за да може това нещо да се променя, съответно, vtr file info.
И тук има някакви неща, които ви пише, нали, за compatibility. По-често тук не пише нищо, защото compatible е съответното нещо с всичко. Така, в случая default type, тук е много важна директива и тя дефинира всеки един файл, за който вие не знаете какъв му е MIME type-а. Всички ли сме наясно какво е MIME type? Добре, значи, ако имаме картинка, откъде знаем, че това е картинка, а не текстов файл, например? Разширението. Да, обаче аз мога да се напиша PHP файл, който да завършва на .jpeg. Не така. Как да разбера, че това е PHP файл, а не JPEG файл? Разширението може да лъже. Поради тази причина файловете в първите си 4 байта имат една малка информация, binary код, който казва какъв е типа от данни, които следват след това. Което е много готино. Когато това не е текстов файл, а е binary файл, в тия 4 байта се записва информацията какъв е нататък е този файл. Нека да разгледаме нещо тук. Ето е тук е така, това ни казва, че е ELF executable. Поради някаква причина. Нека да прегледаме друг binary файл. Това ни казва, че е PNG. Така, и е, тук е така, в началото виждате просто, че това са различни файлове. Binary структурата нататък не знаете каква е, но в първите 4-8 байта, тук ще ви излъжа, пише какъв е този файл. Съответно, вие знаете какво прочетете от там нататък, което е много приятно. И сега, Apache има тая готина възможност да му кажете за тия файлове, които не ги познавам, т.е. MIME type-а не е свързан с нещо, което може да ги сервизира, няма модул за тях, какъв да ми бъде дефолтният тайп. Т.е. под какъв тайп да дам на браузъра за това нещо. И дефолтният тайп обикновено тук е или non, или text. Non, за да кажете, не ме интересува, не давам го така, както е. Изобщо не предавам MIME type. Но втория вариант ми е взимам и оверайдвам, не ме интересува какъв е файл, но го оверайдвам с, ще го предам като текст. И тогава се получава точно тази ситуация, в която вие виждате една картинка и така. Вместо картинката виждате като binary, защото тя е предаден binary към вратното до текст, което не е желан резултат. Така, билдна ни се Apache-то, тук, наколкото видях. Имам само някакви грешки. Май няма. Добре. Sudo make install. Само да бъдем user local. Няма Apache 2.4 директорика. Sudo make install. Окей, имаме вече Apache 2.4 директорика. Това са директориките, които ни е направил нашия Apache. В include имаме хедери, които забележете са хедери на модули, хедери на самия Apache и на апъра. На Apache Util и на Apache библиотеката. Всички тия неща са нафърляни и тук е така. След това имаме bin директорика. Също не ми дава bin. Така, в bin директориката имаме малко бинарки. Не искам да обясня коя бинарка какво прави.
AP е съкръщение от Apache Bench и това е ютилка, която се използва за да бенчмарквате веб сервера. Essentially може да се използва за full trans, който е веб сервер. Apache Catalo е скрипче, което използвате за пускане и спиране на Apache. Ето ви тук на Apache Catalo. Help. Що няма help? Едно време имаш help. По принцип, start, stop, restart, graceful, graceful, stop, start, SSL, SSL, start, start, SSL. Това тук никой не го интересува. По принцип, start, stop работят от много време. Config test е важното нещо. Статус и full статус са нещата, които също дава като допълнителна информация. APR едно config и APR util едно config са реално скрипчета, които ви дават настройки за APR-то. Linker, версия на APR-то, install build директорики, ldflag, cpflag, cflag и така нататък. Идеята е, че за да не се занимавате да помните какви са ви параметрите, можете да кажете, не, за да билднете нещо с това APR, можете да му кажете, дай ми линкер директорите и библиотеките, които ми трябват, когато линквам тази библиотека, и скрипчето просто ви билдва тази информация, която вие може да дадете на LDFlux, на вашия друг софтуер, който ще използва тази библиотека. Същото нещо за APR util. Много удобни тулчета. В 99% от случаите вие не ги ползвате директно. Защо? Защото вие давате пътя до това скрипче в конфигурето и софтуера се изпълнява сам командата и се взима резултата и се го слага където трябва. Така че просто ви казвам и от куртуазия. Така, тулчето APRXS е едно скрипче, което се използва, за да може да билдвате динамични модули. Това ще го видим след мъничко. Компилиране, инсталация на динамични модули. От тук следващото важно нещо ви е HTTPSSVD. Това е тул, с който генерирате password файлове за HTTP Basic авторизация. Ще направим едно такова днеска. И имате самия Apache Web Server. Така, Apache Web Server има малко директиви. Аз мисля, че предния път ги разгледахме тия неща с директивите. Или не? Добре, сега ще конфигнем един Apache Web Server, след като го билднахме. Буквално вече сме го инсталирали на машината, не сме го пуснали. Какво? Apache категория, да, най-вероятно се е пуснал. Ще видим. Така, следващата важна директорика за нас е conf директориката. В нея ни стоят конфигурационните файлове. Важните неща тук. Имате, това е основния конфигурационен файл. Magic и MimeType се използват за резолвинг на MimeType-овете. Ни се описват тук MimeType-овете. Те си идват с Apache. Забележете, че тук имаме... Ние до момента не сме билдвали конфигурация, но имаме конфигурация. Нека да видим дали имаме running Apache. Имаме running Apache. Така, нека да го убием това Apache. Готово, спряхме го това Apache. Така, това Apache рънваше с някаква конфигурация. Аз ще го пусна отново. Така, така. Имаме стартиран, въпреки че се оплака тук, че не може да ми резолвне хост нейма, реално той се запали. Сега едно важно нещо, което ще ни трябва LSF плюс P. Тая командичка ще ви каже в момента какво, кои файлове използва Apache. Значи, тук имаме някакви библиотеки, които са заредени.
Имаме Dev Zero, който се използва самата бинарка и тая бинарка използва и тия всичките библиотеки. И тук след това имаме Dev0 отворен и след това имаме някакъв log файл. Ето и това е User Local Apache 2.4 Logs Error log файла, който ние не сме конфигурирали, обаче от някъде е конфигуриран. Ще го видим след малко. След това имаме на някакъв сокет и имаме в друг TCP сокет. В случая това казва, че е IPv6 TCP сокет и слушаме на порт 80 HTTP. Два пайпа имаме отворени и друг log файл, който е access log. Защо използвахме RSF? Защото е много удобно да удадем един процес с +P и то да ни даде тая информация. По този начин виждаме бинарката какво е отворила и дали слуша в момента на някакъв порт. Супер удобна командичка RSF. Така, нека да разгледаме вече конфигурацията. Така, конфигурацията е с супер много коментари. Добре, не е супер много, но достатъчно коментари. Не е най-коментирания конфигурационен файл, който ще видите, но ви дава достатъчно ясна представа какво трябва да направите, за да си конфигурирате Apache. Очевидно, като го пуснахме, той вече слуша на порт 80. Я преди това да проверим на какво точно слуша. Root netstat rmpt grep http. Така, в момента това слуша на всичко на порт 80 за IPv6. А къде ни IPv4? Така, я да видим нещо слуша ли на порт 80 в друго. Не, само този процес. Така, наистина, що ви слуша на IPv4, като има звезда? Това е много странно. Сега, имате възможност да настроите Apache Web сервера по няколко начина. Вариант 1, той да слуша на едно IP. Вариант 2, да слуша на всички IP-та. И освен това, можете да му кажете, примерно, да слуша на всички IP-та само за IPv4, а пък да слуша само на едно IP за IPv6. Защо това е важно за вас? Защото ако му кажете е така Listen 80, реално би трябвало това да слуша и на TCP и на TCP V6. Нека да тестваме, защото това би трябвало да отговори сега. Трябва да не е localhost на порт 80. Да, тук е. get/http 1.0. Работи си. Това ще го репортва само за TCP V6. Странно. Така. Apache 2.4.3.6.7, това е нашия Apache, който сме пилднали тук, е така виждате, пише 2.4.3.6.7. Така, сега, лисънът, както го сложите 80, това означава на всичко да се слуша. V4, V6 на порт 80. Обаче, ако искате то да слуша и на SSL, трябва да добавите тук Listen 4.4.3. Когато добавите това нещо, обаче, проблема е, че той слуша на 4.4.3, обаче за протокол HTTP, а не HTTPS. Трябва да настроите след това на 4.4.3 виртуални хостове. Сега ще разгледаме след малко виртуалните хостове. Нека това го оставим така. Продължаваме нататък. Споменавих за shared модулите. Ето и тук е така. С load модул директивата вие дефинирате кои модули искате да се заредят. Реално взимате едно име на модул, да кажем outn файл. Името му е outn файл долна модул, но името на файла е mod долна outn долна файл. Нека да вземем някой по-лесен, като име филтър модула. Не, mod филтър ви е файла, реално модула ви се казва филтър долна модул. Това тук е името на структурата, която се използва за инициализация на самия модул. Затова са на обратно тия неща. History reasons. Така, Apache беше един от първите сервиси, който предложи този вариант за динамично зареждане на функционалности в байнерито ви на сервиса, без full restart.
което е много приятно. Наистина, като един от най-старите, трябва имате преди, че много другите сервиси са копирали този механизъм. Затова тръгваме с Apache тук. World Model, името на модула, долна модул, след това пътя до къде се намира реално файлчето. В Apache 2.0 и назад има много важна зависимост от това кой модул след кой модул е написан в конфигурацията. От 2.1 и нагоре вие си описвате в самия модул след кои части от след кой друг модул трябва да бъде зареден задължително или преди кой друг модул трябва да бъде зареден задължително вашия модул. Така че тук няма значение в Apache 2.4 как ще си подредите load модул директивите. Модулите сами ще си резолвнат dependency, кой след кой трябва да бъде зареден, за да може да се случат тия неща. Тоест не самите модули, но и Apache main процеса ще събере всичките модул директиви, ще види кой след кой е обявил, че трябва да се направи, ще резолвне пътя и ще ги зареди така. Тоест ще бъдат отворени всички файлове, ще бъдат прочетени всички директиви в билда на модулите и чак след това ще бъде ясно описано какво ще се случи, ще бъдат заредени самите модули. Така. Сега, Unix D модула, то ви е задължителен за мен. Това е за да можете да не ръмвате Apache под root. Идеята е main процесът да ви бъде стартиран и след това на какъв username трябва да бъде свичнат и на каква група. Дефинирате някакви и си ги ползвате. Значи тук има някакъв демон. Я да видим grep-demon /etc/passwd. Това е user ID, group ID 2. Sorry. Така. Сега. Виждаме, че Apache-то ни работи с user daemon, но main процеса му работи с user root. Вие тук може да си смените кой да ви бъде юзера, който искате да използвате. Тук за първ път виждаме тая HTML-like конструкция на конфигурационния файл. Отваря стак, който дефинира някакъв модул тук в случая и затваря стак. Това е много важно, защото надолу всичко работи по този начин в конфигурацията ви. Така, тук нататък трябва да разберете, че конфигурацията се дели на две части. Основна конфигурация и това, което имате вътре, е виртуален хост някакъв. Ако вие влезете в някакъв виртуален хост, то тогава той има преседенс, т.е. то оверрайдва каквото и да сте написали вие в main конфигурацията. Т.е. ако имаме, както и тук, directory/описание, ако същото нещо за directory/ го имаме описано в виртуалния хост, но override е съвсем различно нещо, то тази конфигурация, която е записана в виртуалния хост, има precedence, т.е. тя ще бъде конфигурацията, която се използва. Така, какво означава това нещо е тук? Е така, това означава, че ние разглеждаме зададена директория от файловата система, в случая slash, и за тая директория до затварящия таг директория описваме някакви опции. Allow override и require all denied. Allow override е опция, която казва какво може да бъде оверайтвано от htaccess файл. Идеята е, че вие имате вашия main конфигурационен файл, който е много хубаво, обаче Apache е толкова готин, че ви позволява без да рестартирате и релодвате Apache, вие да промените конфигурацията на веб-сервера. Като ако в директорията, в която той търси файла, намери файла, който се казва .htaccess или зависимост как вие сте си дефинирали този файл да се казва, като се отваря този файл, проверява какви директиви има описани вътре и ако те са валидни, т.е. тук е така
в директивата, която имате, е описано, че тя може да стои в HTTP Access, защото имаме такива, които не могат да стоят в HTTP Access, то тогава тази директива се взима от HTTP Access и се променя конфигурацията на това нещо, което ще бъде върнато от веб сервера. Съответно станаха main конфигурация, virtualhost, HTTP Access. Окей? В virtualhost-а може да имате директория и само за тази директория да бъде описано нещо, и както и в main-а съответно може да имате директория. Освен директория имате и друг начин, път, може да му кажете от URL-а даден път, която се аксесва, не използвай само тия директиви, само за този път. Супер флексибъл Apache, разбирате ли, това е първия веб сервер, не така го гледаме, първия сериозно разпространен веб сервер, съответно има всичко възможно. Много трудно е да го изместиш, когато гледаш функционалности. Ако ви трябва нещо изчанчено, гарантирано е, че Apache може да го направи за вас. Имаме и други много хубави веб сервери, но най-изклецаните конфигурации са на Apache. Точно защото е толкова флексибъл. Така, след това имате другата важна част, Document Root. Това ви е директорията, това все още сме в main конфигурацията. Това е директорията, в която търсим файлове, когато отваряме нещо локали. curl-sqhttp-local-host. Откъде се взима това нещо? Ами виждаме тази директория, където е така. Нека да видим какво има в нея. Имаме index.html. Я да видим какво има в това index.html. Я, то това същото бе. Така. Идеята е, вече надявам се разбрахте. Това ви е, когато влизате в main конфигурацията, нямате virtualhost, нямате нищо, тази директория ще бъде отворена, в нея файловете ще бъдат прочетени. В случая имате index.html и тъй като имате някакви опции, където тук е така, базиран на тия опции се прочита структурата на директорията. Сега. Индексът е тук е така и for awesome links казва, че ако изтрием този файл, или по-скоро дайте да обременуваме на... Ако направя сега curl, получавам друго нещо. Наблязвате, друг HTML, не е това, което е файл. И тук е това, което виждаме и HTML, че ми е листното. Сега, за да стане по-ясно, localhost, так. Виждам само и HTML. Index.js ми дава, позволява ми в тая директорика, ако нямам index.html файл, да листна файловете и директориите, които има вътре. Ако имам index.html файл, изведнъж това нещо се променя. И .html на индекс. Не е така. И .x. Окей? Така, каква е разликата тук? Имаме надолу една друга директива, ще стигнем до нея, която казва кой е файла, който търсим във всяка една директорика, който ако съществува, ще покажем него, а няма да листнем директорията. Така, ето ниво, директория индекс, което е от модула dir module. Сега, тия if module, дето ги виждате навсякъде, можете да ги скипнете, ако знаете, че задължително вашия модул е зареден. Обаче, ако искате конфигурацията ви да работи едновременно и на сървър, който няма съответния модул, и на сървър, който има съответния модул, трябва задължително да обградите директивите с if module за съответното нещо. Единствените директиви, които нямат нужда от if модул, са тези, които са в core функционалността. Как знаем кои са тия неща? Ами тук е така в документацията, качваме се най-горе, core модула, core features, тия неща, които са в core модула отдясно, са неща, които няма нужда да им слагаме if модул, core долна модул. Безмислено е. Не, можете, но е напълно безмислено. Валидна конфигурация.
Та за всички останали можете да изберете и в модул нещо си. Така. Тук имате една интересна защита, за да не ви се четат HTTP Access и HTTP Password файлове. Можете да кажете за всички такива файлове, че няма да ги сервизирате. И ще връщате 403 Forbidden. Error лога. Тук вижте какво пише. Пише logs error log. Обаче ние видяхме с LSF, че реално файл, който е отворен е user local apache 2.4 logs error log. Реално всичките директиви в Apache, които приемат някакви файлове, някакви пътища, имат два варианта. Вариант 1, давате им пълен път, който започва с слеш, или им давате някакъв друг път, който е релативен на основната директория. Коя е основната директория? Префикса ви. Когато сте билдвали Apache с конфигуре, вие сте задали един префикс и това е основната ви директория. И спрямо тази директория всичко останало е релативно. Съответно, тук би била релативна и директорията, значи за user local Apache, може да направим точка, точка, наклона, точка, точка, наклона, точка, точка, наклона, var, наклона, lib, наклона, log, и вътре, за да сложите var log даден файл, може да напишете slash var slash log, и там файла ви, или може да сложите точка, точка, наклона, точка, точка, наклона, което е релативния път да до същото място. Имайте го предвид. Така, log level, сега аз няма да минавам всичко да ви обяснявам тук, защото няма да ни стигнат дни, много е голям Apache, но ще се опитам някакви основни неща да ви разкажа. Log level, когато за първ път го пускате Apache и не знаете какво правите, е хубаво да си го пуснете направо в debug, след това като го пуснете вече да работи, обикновено warn или error като level е напълно достатъчен, за да виждате достатъчно информация в log файловете. Така. Нататък от по-важните неща. Така. Да. Е, тук е така, виждаме include ей какво си, include ей какво си, include ей какво си. Идеята е, че в conf видяхме, че имаме директория екстра, в която има малко конфигурационни файлове, които са тук HTTP, NPM, Multilang, така нататък. Ако искате вие да включите конфигурацията, т.е. за да ви е по-лесно, вие може да направите едно HTTP conf да бъде съставен само и единствено от include директиви. Кое е готиното в тази ситуация? Вие вече няма нужда да гледате HTTP conf, имате отделни конфигурационни файлчета, по-малки, в които имате дефинирано само за съответната част от конфигурацията ви опции. По-лесно може да се усетите и за кой модул са тия неща и къде ги разглеждате. Това за мен конфигурацията е окей. За виртуалните хостове обаче не е много окей. Сега ще видим защо. Сега, този файл, който ни е дефолтния httpdconf, е 507 реда с всичките коментари и директиви. Което е доста кратичко за Apache. Така, ако искаме да включим някакви по-странни неща, като примерно виртуал хостове, тук е така, трябва да включим и този конфигурационен файл. Сега погледнем надолу. Имаме, включено е, че имаме SSL модул, обаче никаква допълнителна конфигурация не е направена. В общи, не е само random C да се тъпва и нищо повече. Ако искаме да имаме малко по-смислен SSL, трябва да разгледаме и този файл. Аз съм в conf, извинете. Тук имаме, забележете, listen 443, след което имаме какви cyphers, какви шифри ни трябва да използваме, какво трябва да използваме за проксита и тук вече кои протоколи поддържат нашия SSL. Хубаво, в принцип е всичко без TLS 1.2 и 1.3 да го изключите. Ама в много от случаите, за момента и TLS 1.0 и 1.1 трябва да ги оставите. SSL V3 и надолу се смята, че са insecure и не трябва да ползвате тия протоколи, защото ликват данни. Така, повечето неща тук трябва да оставите дефолтно.
важното нещо за SSL е session кеша. Всеки път, когато установявате SSL сесия с един web сервер, си разменяте SSL handshake. Той handshake, ако не искате да го повтаряте постоянно, е хубаво да го запазите. Т.е. когато следващия път, примерно след една секунда, браузъра се обърне отново и прави handshake с вашия web сервер, не искате този handshake целият да минава, а вие можете просто да му кажете, ама аз те имам в кеша вече, твоята SSL информация имам. Ето ти за предната ни сесия информацията и да продължим нататък. Което е много удачно, но трябва да имате предвид, че зависимост какъв ви е модела, т.е. event, worker, pre-fork, имате различни методи за синхронизация на този кеш между тредовете и, или процесите. И тук с session кеша вие дефинирате какъв ще бъде метода за синхронизация. Имате shared memory, имате това тук DBM файла и DB2 файл. Можете да му кажете session кеша да ви е non, но в някои ситуации перформанса на non ще ви бъде по-добър, отколкото на каквото и да кажете като shared. Така, няма да обяснявам стейплинга и въобще всичките неща на SSL, защото и там е много дълбока Индия. Обаче забелязваме, че тук имаме един виртуален хост. За първ път виждаме виртуален хост дефиницията в конфигурационния файл. До сега нашия конфигурационен файл имаше listen под 80. Освен този listen 443, който аз добавих под него. Сещате се, че аз го добавих там. Като ви казах, че ако го оставим там, този listen, без никакви допълнителни конфигурации, на под 443 ще слушаме за HTTP, а не за HTTPS, не за SSL. Съответно, тук конфигурацията прави отделен виртуален хост. Какво е виртуален хост? Когато ви говорих за HTTP, ви казах, че HTTP 1.1 ви дава възможност вие да пратите хост хедър и с базиран на този хост хедър да видите друг сайт. Ако искате на един IP адрес да имате мултипъл сайтове, повече от един, то трябва по някакъв начин веб сервер да знае за кой веб сайт говорите. Не? Така. И хост хедър ви дава тази информация. Сега следващата страна е от страна на веб сервера, самия веб сервер пък да знае за кой домейн, да нека вземем да имаме domain.com и example.com. Ако и двата сочат на 127.0.0.1, то тогава веб сервера има main конфигурацията и за двата ще лоудва от user local apache 2.4 htdocs файловете, не така. Ама ние ако искаме примерно за domain.com да са на друго място, а пък за example.com да останат в htdocs директорията, тя по някакъв начин да ги разделим. Virtual хостовете дефинират това разделение. Вие може да си направите колкото си искате виртуални хостове, като имате няколко дефиниции за виртуални хостове. Едната дефиниция е това тук дефолт. Това означава, че няма значение на кой IP адрес вие достъпите виртуалния хост. Вие ще влезете в тази конфигурация. Имате и друг вариант на това нещо, като е тук, е така, му кажете просто за всички. Звезда за всички IP-та или може да му кажете 127.0.0.1, при което ако лисъваме на всички IP-та на 443, то тогава този виртуален хост ще се влиза в него само когато вие аксесвате 127.0.0.1. Ако достъпваме някакво друго IP, примерно 127.0.0.2 на същата машина, реално ще няма да влезем в тази конфигурация. Ясно? Така, сега за да енейбълнем SSL-а в този виртуален хост, казваме SSL Engine On. От тук нататък знаем, че слушаме на SSL. Без тая директива нямаме SSL. Следващото нещо, което ни трябва, за да може да имаме SSL, е сертификат. Съответно имаме SSL сертификат файла, е тук е така. Трябва ни обикновено private key за този сертификат, ето ни го е тук е така private key и понякога ни трябва сертификат chain authority, т.е. когато ние сме си купили някакъв SSL сертификат, а пък сертификат authority не подписва директно със собствения си сертификат, а си има издаден свой на
на своята си фирма си има сертификат, който се подновява по-често, то вие получавате то интермедиат сертификат и вие трябва да го показвате на браузърите, за да не се чупи чейна от сертификатите. Разбирате ли? Защото вие давате вашия сертификат, обаче тъй като той е подписан от някой по средата, а пък браузъра има само на сертификата, authority-то сертификата, вие пращате вашия сертификат и този intermediate сертификат. Понякога, в зависимост от сертификата authority-то, може да ви се наложи да пращате по 2-3 intermediate сертификата. И затова това тук се нарича сертификат chain или сертификат bundle. Сертификата authority bundle или сертификат authority chain. И това нещо го дефинирате, ето къде така, с тази опция. Така, имате още доста настройки на SSL-а и това ни е за това Virtual Host. Някакви въпроси, да? Да направим почивка. Да направим почивка, хайде.